12-годишно момче от ромски произход почина с нощи около 23 часа следствие на катастрофа. Детето е откарано в биологична смърт в шоковата зала на болница Свети Анна от негови роднини. След като лекарите констатират официално смъртта на детето, на събралите се пред болницата роднини буквално нахлуват в спешния център с заплахи и удари по охраната. Кореспондентите на Календар разказват. Катастрофата става в района на старата ЖП гара във Варна. Леката кола марка Opel Vectra, в която са били 6 души, се удря челно в стълб и 12-годишния Митко изхвърчава през стъклото. Колата е била управлявана от неправоспособен водач, 22-годишният Симеон Георгиев. На мястото на происшествието веднага се събират стотина роми, близки и роднини на пострадалите. Много. Той от двете страни имаше и големи групи, много цигани. Подразбрах, че и е имало починал, ма дали има, какво и що, защото аз не излязах в тълпата. Доведен от близките с частен транспорт, заедно с другите участници от ПТП, по техни данни, изхвъркнал от автомобила. Обективно дете без дишане, цианоза, зеници дилатирани, без реакция. Това означава, че той е дошъл починал, или? Да, така е и според доклада на дежурния. Днес малка част от роднините бяха пред болницата, за да получат смъртния акт на детето. Те отричаха да са били агресивни през трагичната нощ. Нищо, дорасли, просто да видим какво става. Аз сега идвам от чужбина, нищо не дам. Дойдохте, искате да влезете само? Да, искам да влезем, да видим какво става. По думите на колегите от шокова зала е имало заплахи към дежурния, но за някакви травматични увреди на лекар не е ставало дума. Пред къщата на починалото момче ни посрещна същата тълпа. При вида на камерата те станаха видимо агресивни и заплашиха, че ако не си тръгнем, ще стане много лошо. Единственото, което коментираха, е, че те действат по този начин единно. Каквото и да стане, се събира цяла рода от почти 100 човека. След този случай шефа на болницата е категоричен, че ще смени режима на пропуск към спешния център. Ще бъдат наети повече хора на денонощна охрана. В същото време пред шокова зала, както и пред другите поликлинични кабинети, ще бъдат поставени охранителни камери. Това не е първият случай, когато лекари и охрана са заплашвани и нападнати по време на работа. Преди 2 години около 40 роми отново заградиха входа към спешния център заради починал близък.